Този трик ми помогна да се спаси от мишките. Не ги подценявай, защото са много хитри. Някои мишки използват различни предмети, за да активират капана, като ги бутат вътре. И след това изяждат примамката. Затова можеш да направиш газови бомби, като смесиш сода бикарбонат, готварска сода и фъстъчено масло. След като уместите содата и фъстъченото масло, може да ги направите на малки топчета и да ги подредите около капана за мишки. Така, когато мишките дойдат, дори и да не влезат в капана, а да изядат някои от страничните парчета, няма да могат да се справят с газовата бомба. Просто защото мишките и гризачите не могат да се справят с вътрешните газове. И когато изядат едно от тези парченца, може да се препарират. Ако искаш да научиш още тънкости от мана, последвай ме!